Левски, всички си плащаме данците. И те ще чуят с какво са купени, бе. Да ги смотрите срещу нас. Не ви е срам! Не ви е срам! Не ви е срам, бе! Не ги пазите, няма ви църка! Води уръдия, бе! Води уръдия! Никакъв хуй, бе! Никъв! Е, те е помяри! А, мърчо! Свалиш ли първата с тяма майка си струва, бе? Давай, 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 давай